Малък пистолет, 3D напечатан, ключодържател. Тук се зарежда. От тук се слага патронче. Тук се дърпа и се стреля. Хубава малка играчица. За съжаление очаквах малко повече от него да стреля. Не знам, или аз не го напечатах като хората, или аз не го използвам както трябва. За първи път използвам такова пистолетче. А пък е готина играчка да го имаш на ключовете, като ти е скучно да правиш. А ако някой случайно си е печатал такова нещо, само че патрончето е стреляло малко по-надалече, нека да ми пише в коментарите какво точно е направил, за да може да стреля по-надалече. В случая действа функционално, обаче патрончето, което се печата, въобще не хвърчи насам както трябва да хвърчи. Искаше ми се, наистина се надявах да стане. Сега съм пуснал да печатам друг пистолет, малко по-голям, да видим той дали ще работи по-добре. Иначе е готино. А ако някой има мнение, нека да пише в коментарите. Искам се да разпечатам нещо, което да е хем готино, хем да е функционално, хем да е готино. Айде!